Хора, това е в момента да се затворя очите да ранквам, но няма. Затова просто ще ги ранквам, защото не ми е окей така. В смисъл, аз дори не знам кога да спра. Мисля, че така трябва да се прави, но карай. Нищо, ще го правя така. Имам подобие на мишка, така че не баш. Добре. Хора, ще направим пас Мери Кил и почваме някое друго. Буквално в момента не познавам никой човек с това. Абсолютно никой. Аз за себе си. Това е добре. Окей, следващото. Това са турски неща, но ще ги рейтвам как изглеждат. Така цяло, защото аз не съм от Турция и не знам какви са тези напитки. Окей, това ми изглежда вкусно, но е кафе, за това 7. Едно. 2. Това чая е... Охо. Охо. Какво е това? Окей, доволна съм. Какъв шоколад съм аз? Я да видим. Би трябвало да е супер. Да. 3, 2, 1. Не знам какво е това, но окей. Добре. Окей, не знам честно казано защо. Това приложение го исках, но окей. Ужас. Мисля, че трябва да направим същия цвят. Ето тук. После отиваме към ето това. После просто го правим възможно така. Чакай. Още малко. Добре, това е странно. Готово.